И коста хора, аз съм Петрович и днес тук с мен е King Drift и... т.е. Hero Super 98 и Marmar 12. Да. Фоксе, не го искам той тъпо нещо. Да, хора. Днес ме в хоума на King Drift. Защото моя хоум е грифнат. Разбира се. Да. Warp Event. Добре, вие сте тука. Мармарчо, аз съм за теб, Мармарча. Мармар. Да. Вече Ендър често ми е страшно богат на неща. Да. Опа. Про тройка и фул меч. Ти сериозно ли? Граб евент ли ще бъде? Какво написаха в чата? Warp евент започна след. Май ще бъде граб. Не знам, така мисля. Да, то никой не може. И аз съм мутнат даже за още 2 часа и 32 секунди и 17 минути. Да. Добре, че ми остават само още 2 часа. Просто... После, когато можете да пишете, кажете... Не бе, бегай, Мармар. 10 минутки, но после ще се регистрирам някой ден. Някой ден. И ще го правя по повече от 10 минути. Примерно по 20-25. Ма то сега те ще чупат или ще бъде граб? Да. Ще отваряте честовете и ще грабите. О, добре, значи граб евент. След 30 секунди ще можете. Най-сетне. Сериозно? От 3 минути и 40 секунди почти го правим. И 40 секунди вече. И най-сетне отново снимам на голям екран. Вау! Ако знаете какво взех от евента. Опа! Ако знаете какво съм взел от евента, няма да си имате и над представа. Вау! По-хубави неща от мен си взел, значи. И страшно много неща съм взел. Home, new. Скоро ще си направя още един нов home, който ще бъде само за мен. Не, в небето ще бъде. Дайте още да не го правим. Искам да се направи един хоум само за мен, който да е въздушен и да си имам из вас хоум. Както един друг ютубър, не се сещам с името му.
Да, разбира се, на тебе. Защо? Защото се развивам бързо. Минаваме ваниш и почваме да чупим. Добре, значи имаме 2 холма заедно. Аз имам 64. Опа! 3 Blaze Road. Да, честно е. Те си ги правили. И аз съм взел 3 Blaze Road, ама от земята. Окей. След към 4 минути ще спирам да снимам. Ама тия са инвизибълки, къде чупат и аз не знам. Nice. Хелтка! Те какви неща хвърлят, бе? Някой да е взел някакви дъма неща от тези, които са хвърляли. Опа, 30 дърва! Смисъл? Какво е това? Ама... Окей. Оу, прот 4 каска. Шартрифар 2! Охо. Хора, ще видите в клипа какво съм взел. Вау! Вижте, хора, Шартрифар 2. Да, хора, аз бях Петрович. Тук беше Мармар 12 и King Drift. Това беше от нас и до скоро!